си? Един президент подчехал и първа дама с болни амбиции. Каква е ползата, ако кралицата не дойде? Един посланник с невъзможна мисия и фалшификатор с лъскав костюм. Abso-fucking-lutely. Един готвач с английски обноски и стриптизьорка с тежка корона. Един пироман с мащаб и една кралица с хоби. Убийствено смешна история за политици, двойници, аристократи и изядени патици. Ducks are eating worms, and worms are eating us. Болезнен, Идва. Your Majesty? разтърсващ, смешен. Пригответе се за катаклизъм, който и майте не успяха да предскажат. Мисия Лондон. Nice, huh? Всяка прелика с действителни лица и събития е случайна.